Здравей, Петя! Как си? Здравейте, добре съм. Беше ли днес на училище? Да, много съм уморена. Получи ли добри оценки? Примерно, да. Хайде, днес ще свирим една замечателна приказка Петя и Вълк, който Прокофиев е написал за оркестър. Знаеш ли? Не знам. Знаеш ли, че Петя е име в Русия на момче, а при вас в България е името на момичета? Знаеш ли? Така като Петър? Да, Петя е име на момче, така. Хайде, днес ще свирим тази замечателна и много хубава приказка. Преди всеки номер Прокофиев е написал указания как да се изпълнява, за да ни настроим към съответното настроение. Хайде. Тук пише на русски. Рано утром Петя открыл калитку и вышел на большую зеленую лужайку. Нищо не разбрах, кажете, моля, български. Ще ти кажа сега. Рано сутрин Петя отвори вратата и излезе на голяма зелена поляна. Хайде, свири. Слез. Това е музика за симфоничен оркестър. Затова си представи, че лявата ръка са струнните инструменти. Първоначално това са цигулките и виолончелите, затова тук трябва да добавиш малко педал. А в дясната ръка си представи, че Петя е излязъл на разходка, върви бодро и весело. Разбираш ли? И така.